Няма нарушение според рефера. Едър Горов е преследван от Даниел Боримиров. Продължава атаката на ЦСКА чрез Стойко Сакалиев, който изненадва Димитър Иванков с диагонален удар. И в 10-та минута от началото на матча ЦСКА има предимство. 1-0 за домакина на този матч. Сега, между другото, виждам, че Даниел Боримиров получава и жълт картон за нарушението, което извърши срещу Емил Гъргоров. Аплодисменти за Стойко Сакалиев. Нова порция съмнение за психическото равновесие на Димитър Иванков при диагонална стрелба срещу неговата врата. И аплодисменти за още един човек. Не мога да не ги отбележа. Аплодисменти за Антон Генов. Перфектен авантаж даде главния съдия. Много голям кураж се иска за подобно нещо. При това перфектен авантаж при нарушение за абсолютен жълт картон. Това е красотата във футбола. Това е. Мисля си, Асене, че е дошло време да кажем всички тези добри неща.